Здравейте, уважаеми зрители! На 31 януари вие гледате коментарът, а гост в нашото студио тази вечер е журналистът от Дарик Радио. Той е част от екипа на BTV, Красимир Кънчев. Здравей, Краси, добре дошъл. Благодаря, добре заварил. Радвам се отново да съм в това студио. Ще разговаряме с теб, естествено, за предстоящите парламентарни избори. Знаеш, Централната избирателна комисия вече започна работа. Предизборната кампания стартира на 24 февруари, това е основно. Становището на Централната избирателна комисия до 23-ти партиите трябва да регистрират своите листи. Според изборния кодекс това трябва да стане в съответния избирателен район от упълномощено от съответната партия лице. Тоест чакаме листите за нашия 30-ти избирателен район, така както президентския указ на господин Радев определи Шуменска област преди около седмица. Най-напред обаче да започнем коментара с една от темите, която много вълнуваше хората. Изненадан ли се от назначаването на професор Огнян Герджиков за служебен министър-председател и как гледаш на това назначение? Ами не, изненадан не, защото в тази позиция, в която беше поставен Радев, се очакваше да намери някаква така по-компромисна личност, може би. Герджиков до голяма степен е доказан политик, макар с така някои, как да ги наречем, проблемни моменти в биографията му като политик. Спомняме си добре като председател на Народното събрание, макар така доста анализатори и политолози да го оценяват високо. Имаше там спорен момент с неговото отстраняване, но както и да е, безспорно така добър избор за министър-председател, поне според мен. Човек на диалога, еднакво добре според мен Герджиков може да работи с левите и с десните представители на политическия спектър в България. Сформираха един кабинет, който, честно да си кажа, аз още не го познавам много добре, съвсем в началото на неговата работа. Показателен е факта, който, като си говорим за избори, показателен е факта за това, че даде организацията на изборите на силов министър. Така че, може би, там наистина ще се съсредоточат основно усилията, при положение, че това е една от най-важните основни роли на един служебен кабинет, а именно организацията на предсрочните избори. Дадаха още в началото заявка за проверка на работата на предходният кабинет на господин Бойко Борисов. Видяхме вече някои резултати, но вече някои насоки в това направление. Ето, в Здравното министерство вече една от поръчките на Москов е под лупа. Така че, може би ни очакват няколко динамични 2-3 месеца до предсрочните избори. Струва ми се, че още е рано да даваме някакви генерални оценки на този служебен кабинет. Но там безспорно водещата фигура ще бъде президента Радев, като човек, който така на прост език казвам работодател на тези хора. Точно така. И все пак тези непознати лица от гледна точка на политическите изисквания са добро решение, поне аз така мисля, защото степен, да. Не обвързани с партиите, това означава действително и самия служебен кабинет по никакъв начин да не влияе на изборния резултат, да не влияе на становището на хората, да даде възможност самата предизборна кампания да определи подкрепата за партиите. Това е най-важното, което трябва да се случи. Всичко от противна гледна точка няма да е добре. Служебният кабинет няма работа да се меси в пряк или косвен начин в предстоящите избори. Не знам, в тази сложна ситуация, каза за непознатите лица, има такава тенденция от известно време насам. Партиите явно търсят нови хора, нови лица. Стана ясно, че избирателите, хората, гражданите търсят нещо ново, защото до сега познатите партии и политици явно не удовлетворяват тяхното доверие. Може би това е така посока към тази тенденция да се търси нещо ново, макар така преходен период с този служебен кабинет, да видим какво ще се случи. Има доста работа. Доста работа предстои пред тях. Доста важни моменти. Естествено, както казах и преди малко, организацията на изборите е основният им приоритет. Коментарът ти за първото посещение в Брюксел на президента Румен Радев. Още по време на кампанията той каза, че ще отиде първо в Брюксел, а не в Москва. Както, нали, сме станали свидетели по време на кампанията да се слага едно такова противопоставяне изток-запад тук в България. И доста от предизборните щабове да си организират кампанията на тази плоскост. Имаше такива намеци, такива упреци към него, че руският президент. Сега не знам дали го прави
за да затвори устите на тези критици, но най-логичното е да отиде в Брюксел. Но и най-смешно ми беше през тези няколко дни, като се говореше за тази визита, с какво ще отиде президента в Брюксел. Защо под дяволите това трябва да е новината, с какъв самолет или с какво превозно средство ще отиде президента в Брюксел. Измества се фокуса. Съвсем друго трябваше да е вниманието, но ето пак така сценария с хвърляне прах в очите на хората за работи. Този път акцента беше самолета. Еми, с него е решил, стана ясно, че и президента Плевнелев е използвал Спартана, за да ходи по служебни визити и в Брюксел включително. Но сега стана голяма новина, голяма сензация. Дори така в рамките на шегата. Не било важно с какво Радев ще отиде в Брюксел, ами и какво ще говори там и какво иска да каже на европейците, кацайки в столицата на Европа с военен самолет. Да, знаме за калабурите за танка. Да, калабурите с танка. Но ето с какви, как да ги нарека, нелепи неща се занимават хората в тази напрегната и важна ситуация, когато наистина трябва да се фокусира вниманието съвсем друга посока. Иначе, как да кажем, рутинна визита според мен. Напълно рутинна визита, новоизбран президент на държава членка, среща се с ръководните фактори в Съюза, с партньорите от НАТО. Още в първата си реч на Народното събрание Радев категорично каза, че няма да се прави компромис, изобщо не трябва да се поставя на масата на преговорите. Позицията е членство на България в Евроатлантическия пакт и в Съюза. Това мисля, че е достатъчно показателно. Макар там, като заговорих за реща, се сетих сега, че доста, нали, коментираме новия президент Радев. Така ми направи малко странно впечатление първата му реч при клетвата, когато почнаха да се коментират как това било реч за министър-председател и какви критики понесе новия президент. Даже някои депутати така станаха, напуснаха Народното събрание, нещо, което е абсолютна глупост. Си го кажем в прав текст. Те се държаха провокативно. Който да е президента, дали го харесваш ти, дали аз съм гласувал за него или ти, няма никакво значение. Това ти си народен представител, той е президент. При положение, че залата реагира на неговите думи по някакъв начин, той му отвърна и вече някои депутати, пълни анонимници, които са с абсолютно недоверие от страна на обществото, стават и се пъчат пред камерите на нашите колеги репортери и се правят на много велики. Видяхме ги, че не са през тези няколко години, докато бяха народни представители. Сега президента дали ще е добър президент, предстои да видим, но в така духа на добрия тон и доброто възпитание, всички ние сме длъжни да му дадем някакъв толеранс в началото. А той като политик, държавен глава, защо пък в реща си, в позициите си, които изказва пред политическия елит, пред народа, да не засяга теми, които касаят всички. Много ясно, че те не са в неговото правомощие. Но защо държавният глава да не си каже приоритетите и възгледите по дадена тема? Била тя здравеопазване, образование. До известна степен това е клиширано, много добре го знаем. Но защо пък да не го каже, защо трябва понася критики за това, че изразява позицията си, който и да било политик по дадена тема, която касае държавата? Аз това не го разбирам. На всичкото отгоре било реч за министър-председател. Ами в момента той е човек, който е работодател на министър-председателя. Така че беше важно тогава да се изрази тези позиции, аз така си мисля. Корена разлика между двете му речи, след това и по церемонията в встъпване в длъжност, там малко по-други бяха акцентите. Но трябва да му се даде толеранс на този човек, така традиционните първи, да речем 100 дни, да видим как ще задвижи нещата, защото в момента голяма тежест има той на плещите си, така че много зависи от него. Президента Плевнелев беше на няколко пъти поставен в такива тежки ситуации. Малко или много се справи с тях. Да видим сега какво ще направи президента Радев. Безспорно в тази динамична и сложна ситуация е много важно той как ще свърши своята работа. Но ти знаеш какво коментираха част от политическите анализатори, че до известна степен самите пиари на президентството подведаха ситуацията за Спартана. И тъй като сам го каза, това е една рутинна среща в Брюксел, макар и знакова, че съхранява евроатлантическата ориентация на страната и ще търси подкрепа. Той там постави въпроси, които и при това са поставени, които са от жизненно важно значение за страната. Външните граници, борбата с... Пазването на Европейския съюз. Разбира се, това са неща, от които зависи бъдещето на нашата държава, ситуацията в нашата държава, финансирането в това число. Не знам дали аз съм пропуснал, извинявай, ще прекъсвам, стана ли въпрос за санкциите срещу Русия по тези срещи?
Не е поставил тези неща. Ето още един показателен момент. Направи едно изявление, че ако все пак президента на Руската федерация Владимир Путин и новоизбрания президент на Съединените щати Доналд Тръмп намерят някакъв общ език. Но те на първата си среща не са коментирали. Макар и по други теми, да речем борбата с ислямска държава и тероризма въобще като явление. И в този контекст се търси смекчаване на отношенията между Съединените щати и Русия. Европа не се ли поставя в една така непредвидена и малко неловка ситуация да се чуди как да се измъкне от ситуацията. В този смисъл, но той нито говори против НАТО, нито против Европейския съюз, нито постави така директно въпрос. Още повече, че и Юнкер заяви, че на този етап сваляне на санкциите не е на дневен ред пред Европейския съюз. Между другото, самия Доналд Тръмп заяви, че това няма да стане сега. Дори първият телефонен разговор, който са провели Тръмп и Путин, изобщо не са засегнали темата като основна на техния разговор. Така че това остава някъде в бъдещето и това ще е един от въпросите, който ще се повлияе тук и на Балканския полуостров, когато има някакво развитие. Аз така си мисля, но това вече как с теми, които как не зависят. Как си обясняваш ти тая яростна съпротива срещу всеки новоизбран държавник? И на Плевнелиев не му беше лесно в много случаи и той беше тотално атакуван, непочтено, некоректно, в известна степен, даже да. Неверно. Дори ето още от първия ден срещу новоизбрания президент отново тръгва тая хейтерска атака. Как си го обясняваш ти? Защо? Кой има интерес от това? Ами, ако така свирим на струната на статуквото, което, нали, се говори, естествено партиите на статуквото, политическите сили до момента, не са така много щастливи от хоризонтите, които се очертават пред българската политика в близко бъдеще. Не знам дали следващия мандат ще има някакво развитие, но знаем и за референдума. Там нищо не се случва. Президентът така показа позиция, която е малко по-различна от тази, която доста от народните представители и партиите, които са представени в парламента, заявяват. И може би са притеснени от тази промяна, която предстои. Притеснени са, че ще загубят позиции, че ще има размествания на пластовете. Може би това е един от мотивите за така по-яростно, още в началото на отстъпването на неговия мандат, така поведение на добре познатите политически играчи на момента. Защото, може би, пред тях хоризонтите се променят и те не искат да се промени тази ситуация. Защото сега в момента тъпчат по-добре от тъпка на пътека, която им е много добре позната. Те са окей с това и най-вероятно не искат промени. Това пролича и от неглижирането на въпросите от референдума в досегашния парламент. Имаха достатъчно време да задвижат процедурата. Абсолютно. Защо замълчаха? Защо затвориха очи пред нещо, което избирателите им казаха, че искат да се случи или че трябва да се работи по въпроса? Затова не приемам нито един от тези 240 депутата да излиза и да ми говори нещо. Да мълчат и да се скрият. Сега до голяма част ще ги гледаме по предизборната кампания пак същите лица. И те ще излязат и ще почнат да обясняват как те са хората, които ще направят най-доброто за България. Ето сега ще ги видим. Тук дори в Шумен предполагам, че ще има препокриване от кандидатите до известна степен от тези депутати, които бяха до момента. Просто защото няма други. ГЕРБ най-вероятно ще заложат на досегашните си депутати, БСП най-вероятно ще заложат пак на Иван Иванов. И те с какви очи ще излязат пред хората и да кажат гласувайте за мен. Мен не ми е ясно. Искам да се поставя на тяхна ситуация. Но за мен тези хора са загубили тотално доверието на обществото. И единствено ще излязат там, за да уберат партийния електорат, да ги вкара отново в Народното събрание. И нека излязат депутатите от Народното събрание, от управляващата партия, коалиция, които бяха до сега, да кажат какво направиха те за Шумен. Или пък от опозицията да дойдат и да каже какво направиха. И после да ми кажат, че са кандидати. Аз съм малко така настроен анти към това, но затова така се изразявам. За мен това Народно събрание е абсолютен провал и всеки депутат, който участва в него сега, ако се яви пак за изпит, за то си един вид изпит това, защото се явяваш пред народа и трябва да го накараш по някакъв начин да те подкрепи, с какви очи? От позицията на какъв и какво? Това, че една голяма партия с сериозна електорална подкрепа го издига.
Малко да поговорим за референдума от гледна точка на ултиматума, който вчера Слави Трифонов постави пред народните представители. Искаме твоето мнение да чуя. След това ще продължим разговора на тема партии и конкретно в Шумен. Мислиш ли, че това, което заяви господин Трифонов, може да повлияе и действително първия законопроект, който трябва да гледат новоизбраните депутати, да бъде именно промяната на изборния кодекс в контекста на резултатите от референдума? И доколко е продуктивно той да се саморазпусне този 44-ти парламент и вече да се проведат избори по новата изборна система и оттам нататък да тръгнат нещата? Ти как го разбираш? Ние сме го коментирали този въпрос и друг път в това студио с референдума и резултатите от него. Аз съм на мнение, че трябва да се работи наистина в тази посока приоритетно. Не знам дали трябва да е първия законопроект, който трябва да влезе, но трябва да е един от първите задължително. И при положение, че на референдума наистина толкова широк кръг от хора от разнопосочни така позиции на политическото пространство заявиха желание за промяна, напълно логично е този парламент да си постави една цел година, да речем две, да оформи новите изборни правила, след което да се обявят избори по тях. Явно хората искат това. Би трябвало да го направят. Аз го подкрепям, да, защото съм го казвал и друг път. Тази система до момента, през тези вече 27 години, се доказа, че не става, не работи. Хората не я харесват, не харесват избраниците, които влизат в Народното събрание. От парламент на парламент доверието е все по-ниско и по-ниско и по-ниско и по-ниско. Сега, ако се наложа, социологите дадоха 6% доверие на този парламент, който си замина преди няколко. 11 последно. На моменти 11, добре да кажем. Средно 11. Ма пак е нищожно. Абсолютно. То е смешно да го коментираме. 11% да, да. В парламентарна република Народното събрание, законодателния орган, да има 11% доверие. Това какво означава? Нещо повече. Това е единият критерий за оценка на тяхната работа. Аз това така си изразих малко по-остро. Каква огромна цифра стои зад графата недоверие. И сега, пак казвам, голяма част от тези хора отново ще са на игрището. Това на какво прилича? Затова аз съм твърдо за промяна на системата. Нека се да видим. Да, но както виждаш, трябва да е приоритет. Не знам, Слави Трифонов е човека, да който трябва да поставя ултиматуми на народните представители. Не съм аз човека, който ще го каже, но ако те са достатъчно разумни, политическите партии и депутатите, които влязат в следващия парламент, трябва приоритетно да работят по тази тема. Дали ще се случи за 6 месеца, дали за една година, то това е дългосрочна така стратегия, която трябва да се изработи. Долу-горе са ясни нещата. Там, може би, най-сложният въпрос ще бъде как точно стане районирането за мажоритарния избор на депутати, но може да се направи. Нещо невъзможно. Естествено, че може. Нека се промени тази тема. Аз съм твърдо за промяна на система. Ето, преди седмица излезе указа на президента Радев, който районира държавата за тези парламентарни избори. 31-32 избирателни района, Шумен е 30 избирателен район, 10 общини влизат вътре. Тоест, направено е. Президентската институция има опит. Това не е първият указ на български президент, който реунира страната на база изборни правила. Дали са 32 района или са 240, методиката предполага се за определение на тези райони е най-съща. Ами, дори да не е една и съща, не е проблем да се направи. Не е проблем да се направи. Това е просто една работа, която трябва да седнат и да я направят. Има хора, които много добре разбират от избори, от политика, от райониране. Не е проблем да се направи. Методиката, както ти казваш, е ясна. Но тук въпрос е принципен. Да, но те успяха да направят всичко възможно. Тези избори да се проведат по старите правила, пък след 4 години, както се казва, я камилария. Ще му мислят тогава. Ами ако си спомнеш по време на протестите, големите протести, когато бяха за цените на тока, когато падна първият кабинет на Бойко Борисов, тогава пак политиците обещаваха какво ли не и нито едно от обещанията им не се случи. Тогава се говореше пак за намаляване броя на депутатите, за промяна на системата. Ето сега 4 години по-късно. Нещо да се е случило? Виж примера в Съединените американски щати. Задават въпроси политици, защо Доналд Тръмп подписа указ за изграждане на стена с Мексико, защо спря достъпа на граждани на 7 държави към Съединените щати. И отговора беше ми, защото това беше едно от предизборните обещания. Те го избраха и той е длъжен да направи това, което е обещал пред хората. Тоест, когато обещаеш нещо, ти си длъжен да го направиш. Още повече, ако това е подкрепено от мнозинството. Така е, въпреки че там
Аз така не съм много. Това е друга тема. Да. Това е друга тема, доколко това е рационално, доколко това е демократично. Демократично, доколко е хуманно, това е друга тема. Говорим от така в контекста на изпълнение на предизборните ангажименти. Така. В крайна сметка, по-голямата част от хората са решили, че това ги устройва и са подкрепили тази предизборна платформа. А тези народни представители, нали са наши избраници? Не са. Ами, чии са? Защо не работят тази посока? Ти имаш много срещи с гражданите, не само на Шумен, но основно на Шумен, на нашия регион, и знаеш, че ако направиш една анкета като журналист, много малко хора ще ти отговорят кои са ни в момента народните представители. Ами да, имаме 6 човека в парламента, едва ли ще изберат повече от 3. Да, даже може би и 3 да ни изберат. Може би и 3 да ни ти изберат. При положение, че ако... Ти чувал си нещо народните представители да кажат? Да излязат да кажат нещо? Аз се спомням за 3 години една или две пресконференции на народните представители от управляващо мнозинството Кочумен и няколко на народния представител от опозицията, тези от ДПС, които са пък тях и също нито ги виждаме, нито ги чуваме, съществуват ли на някой друга партийна сбирка се покажат и я кажат нещо, я не. Ако не са медиите тук на местно ниво да ги потърсят, естествено това е ролята на медиите, да търсят коментари, позиции, да работят с тези хора, но тя ги няма. Ако не са медиите, тя ги няма. Медиите ги търсят, но една голяма част от тях не желаят. Ами, затова... Не желаят да обясняват пред медиите какво правят. А трябва, те не обясняват пред медиите, те чрез медиите обясняват на своите избиратели. Това имам предвид, това имам предвид. Те не обясняват на медиите. Говорят пред медиите, те не говорят пред избирателите си. Така е. Малко да се върнем към тезата, че май пак старите лица ще ги гледаме. Аз такива опасения. В новите листи, в събота беше конференцията на БСП, общинската. Разбира се, 10 общини трябва да номинират своите кандидатури за листата на БСП, но това, което чухме, е, че най-много номинации има досегашния народен представител. Да. Иван Иванов. От към ГЕРБ се чува, че вероятно с голяма доза така сигурност господин Желев ще бъде водач на листата на ГЕРБ. Нямаме представа Движението за права и свободи какво мисли, но чухме сензацията, че е номиниран господин Делян Пеевски за водач на листа на ДПС в Шумен. За Шумен може да е ново лице, но това въобще не е ново лице. Да. Тоест партиите нямат никой намерение да издигат нови лица. Ти сам го каза. Тогава как е виждаш ти тая предизборна кампания? Ами, аз да ти кажа честно се, че ни очаква една така интересна и динамична и доста взривоопасна предизборна кампания. С оглед и на появяването на някои нови играчи, така, с оглед на това, че добре разбират важността на тези избори, периода, който предстои пред следващото управление, колко тежки решения има, така че мисля, че ще са доста надъхани партиите и политиците и очаква една интересна и динамична кампания. Естествено, тя ще е интересна и динамична от гледна точка на сеирлъка, който сме свикнали да гледаме. Не знам доколко ще е продуктивна. Силно се надявам да греша. Силно се надявам да греша и да станем свидетели на една наистина продуктивна кампания, която да доведе до това хората да добият ясна представа тези хора кои са, какви са и какво искат да направят и дали имат капацитета да го направят. А не просто да ставаме свидетели на кампанията, как този говори срещу онзи, кой какво щял да направи, ама предните работили с мафията, другите ще работят с мафията. Сега ето вече ставаме свидетели на някои така промени в политическото пространство, ребрандиране на някои партии, говорене срещу другия. Тези приеми сме ги гледали, до болка са ни познати. Да видим, аз наистина очаквам една динамична кампания. Новите играчи, така и те са надъхани за добър резултат. Да видим какво ще стане. Да, от тази гледна точка да коментираш и социологията, която върви в момента, не толкова като конкретни цифри, колкото като тенденции. Това е по-важното, защото то е сигурното. ГЕРБ и БСП е практически паритет, така твърдят социолозите. Голям възход на патриотите, ще бъда трета политическа сила, всички социолози твърдят това. Ако запазят това обединение? Всички, да, обединените патриоти. Че там... Говори се, че много висок рейтинг има новата партия на господин Марешки Воля. От друга страна се твърди, че реформаторите са на ръба на 4%. АБВ, Движение 21-та, Тяна Дончева са доста под...
Чухме, че господин Христо Иванов и новосформираната партия Да, България ще се явява самостоятелно на изборите, около 1% и дават. Новосформираната партия на бястото на Демократи за силна България, на Радан Канев, Народна, Нова република, Нова република, също е около 1%. И със сигурност 5 политически субекта в новия парламент, ГЕРБ, БСП, в някакво съотношение, незначителна разлика, трета политическа сила, Обединените патриоти, Движението за права и свободи, евентуално Реформаторския блок. В тая ситуация мислиш ли, че ще има правителство, или част от прогнозите са, че ще има още едни избори, е по-вероятна теза? Още много рано според мен да даваме категорични прогнози, защото видяхме по време на президентската кампания, само за една седмица, колко може да се променят нещата. В последната седмица преди първия тур видяхме как така се промениха нагласи и така. Така че тези предварителни социологически резултати според мен не трябва да ги вземем за чиста монета. Много зависи от това как ще промине кампанията и до това доколко ще съобразно тази кампания висока избирателната активност. При една по-висока избирателна активност може да стане свидетели на повечко формации да влязат вътре. Все още не сме много сигурни дали няма да станем свидетели на някои нови коалиционни споразумения, защото предполагам добре осъзнават партията на бившия министър на правосъдието Христо Иванов, че като самостоятелен играч няма как да влезе в парламента. Поне аз така си мисля. Те там опитват се да се присламчат и Марешки и Градан Кънев към него, да си направят някакви коалиции, така че ако се случат там някакви такива сближавания на позициите, може да са повече от 5, не знам. Определено те е много шарен парламент, а що се отнася до разпределението на мандатите, така си мисля, някой няма да успее да направи сериозна силна група и ще предстоят едни много тежки преговори за сформиране на коалиция. Аз така си мисля и напълно възможно е да станем свидетели на едни нови избори. Напълно възможно е, защото ако това противопоставяне продължи толкова изострено между различните политически сили, те не успеят да се споразумеят, най-вероятно този служебен кабинет ще поработи повече от 3 месеца. Да, да, има такава вероятност. Не е изключена. Разбира се, че не е изключена. Дори теоретично с висока възможност. Да, според мен. С висока степен на достоверност. Рано е, пак казвам, рано е. Нека видим кампанията и може би едва така седмица преди изборите ще имаме малко по-голяма яснота да видим точно какви са настроенията, какви са позициите и точно в какви формати ще се явят партиите. Дали няма да има някакво укрупняване. До толкова, доколкото познаваш настроението на хората, контактуваш ежедневно с нашите съграждани, как вижда ситуацията в нашия избирателен район? В момента трима депутати има ДПС, два ГЕРБ и един БСП. Смяташ ли, че нещо може да коригира това статукво? Ами, да, трябва да ти кажа, че на миналите избори така с познати приятели си говорихме и си правихме прогнози. Познах разпределението на депутатите, че беше много сложно за разпознаване и познаване и прогнозиране тук в Шумен как се разпределят тогава мандатите, но сега не съм много сигурен какво ще се случи. Струва ми се, че на ДПС е напълно възможно да загубят някои от мандатите. Не знам доколко това разцепление там с партията на Лютви Местан ще повлияе на резултата, но за мен това ще е най-интересното тук в Шумен, какво ще е разпределението на мандатите съобразно силната позиция, която имаше ДПС до момента. Иначе дали ГЕРБ ще има 2 и БСП 2, дали пак ще се разпределят по 2 мандата, дали някой от по-малките играчи ще се намеси. Не знам. Може би ще вкарат трите големи партии по 2 депутати. Също така е много интересно дали това укрупняване на патриотичните партии ще им спечели мандат в Шумен. Видяхме на предходните избори, вкараха макар и благодарение на системата депутат от Търговище, бяха близо и това тук и от Шумен да имат преразпределението по мандат. Говори за Атака. Атака, ВМРО и НФСБ сега, нали, са заедно. Не, депутат тогава от Атака, да, в Търговище. Господин Николай Александров е депутат. Точно така. Той измести Яворко Юмджиев там в Търговище. Така че напълно е възможно и тук може би така най-сериозен потенциал има точно те да вкарат мандат в Шумен. Ако успеят така да задържат тази коалиция и да продължат
да се нагребе на вълната на национализма като и патриотизма. Като че малко почва да пада. Ами, почва, но те покри... Обективната ситуация малко се променя. Да, но те, ако си забеляза през последните избори, точно тези формации по време на избори успяват да се възползват от всяка дребна ситуация, за да надъхат електората в тази посока на патриотизъм, национализъм. Те имат и... и... Ето, видяхме и Волен Сидеров тогава, 2013 година, благодарение на тези протести. Само... Бяха го отписали. Бяха го отписали, а да, той какво се случи тогава? Бяха категорични, че няма шанс, а той успя. Успя да се възползва тези партии от подобни ситуации, така че според мен там трябва да съсредоточим внимание и да видим дали няма да успя да вкарат депутат. Имал... За първи път от 2000 коя година, когато доктор Илиев от партия Атака стана депутат от Шумен. Да, Илиан Илиев. Да, да, още повече те имат и още един сериозен аргумент. Зад тая коалиция стоят две телевизии, което никак не е без значение. Ами видяхме, че това работи. Има роля, да. Има сериозна роля и работи. Видяхме го, да. Искат и Алфа работиха много активно. Те правят кампания през цялата година. Част от новите избиратели дойдоха благодарение на тия две, две телевизии, които бяха много активни в предизборния период. Така, затова казвам, че тези формации успяват да се възползват от ситуацията и благодарение на това, което ти казваш, тези техни медии, успяват. Така че според мен, ако има някаква промяна в досегашното, което сме свикнали да виждаме като разпределение на мандатите, ще дойде оттам. Напълно е възможно да вкарат мандат от Шумен, патриотите. Да, ако останат обединени. Има логика в това, което говориш. Благодаря ти много за това интервю. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, благодаря ви и на вас, че отново ни гледахте. От екипа на предаването, приятна вечер. Останете с нашата програма.